Слава да бъде на Господа, брати и сестри, бъдете изобилно благословени в този момент. Искам да ви споделя две истини от Божието Слово, за които вярвам, че ще бъдете благословени. А именно искам да ви говоря за Божията любов и че Бог е любов, както Божието Слово учи. В 1 Йоанна 4 глава 16 и 18 стих Божието Слово ни учи апостол Йоан свидетелство за това, че са опознали и са повярвали в любовта, която Бог има към тях. Бог е любов, брати и сестри, и Бог ни обича. Но знаете ли, че Бог ни е призвал да ходим в вяра, да се движим в вяра, брати и сестри, и че нашите взаимоотношения, изградени с Него, трябва да бъдат основани на вяра, брати и сестри, въз основа на вяра в Божието Слово. Понеже целият процес за приемане и предаване на любовта на Бога към нас и към ближния започва с вярата за това, брати и сестри. Бог ни призовава да вярваме в Неговата любов и да се отделим от емоциите, да се отделим от това да практикуваме емоционално християнство. Днес, ако чувстваш, че си обичан, е добре, слава на Бога, но на следващия ден може да не почувстваш, че си обичан. На последващия ден може да започнеш да се съмняваш в много неща, които Бог има за теб. Затова Бог те призовава да градиш отношенията си въз основа не на чувства, а на вяра, брати и сестри. Понеже също така Словото Божие учи в книгата на Псалмите, 119 псалом, 89 стих, Божието Слово ни казва, че Бог е този, който утвърдил закона си в духовния свят. Утвърдил е закона си. Божието Слово е утвърдено на небето до века. Но кой днес утвърждава истината на Божието Слово тук на земята? Точно така, ние, църквата, ние, братята и сестрите, утвърждаваме истината, която Бог е постановил на небесата, и утвърждаваме в нашия живот. И това може да бъде възможно единствено и само чрез вяра. Нека отново повторя. Целият процес за приемане и предаване на любовта на Бога към теб и към ближния започва с вярата за това. Днес нашите емоции трябва да бъдат изключени от нашия живот, брати и сестри, защото има доста фактори, които пречат на това ти да чувстваш, че Бог те обича. Бог първо ти казва да повярваш, след това ще дойдат и емоциите. И начинът, чрез който ние предаваме също така любовта на Бога към ближния, е като се молиме, брати и сестри, да се молиш за ближния си. Този ближен може да бъде твоето дете, твоята съпруга, може би твоят брат и сестра в Господа. Ближния, казва Божието Слово. Така че Евангелието на Йоан, 17 глава, от 6 до 26 стих, Исус говори за това, че Той е явил името на Отец на учениците си, Той е разкрил себе си и че любовта, която Бог има към Сина, да бъде споделена към учениците и към целия християнски свят, брати и сестри. Акт на любов е да се молиш за ближния си. Един от начините, чрез който ние споделяме любовта на Бога, е като ходатайстваме за ближния си, като ходатайстваме за хората, които имат нужда в този момент, брати и сестри. Така че, нека разберем тези истини, за да може ние да изградим Божието Слово, такова каквото е в нашия живот. Ние трябва да го градим въз основа на вяра и то ще стане такава истина. То ще стане непробиваема стена в нашия живот с течение на времето. Моли се, чети Божието Слово, пей за любовта на Бог, дори когато не чувстваш така, че Бог те обича. Продължавай, не спирай, защото тя в даден момент ще стане огромна истина. Малко по малко Бог ще го направи за нас. Бог ще ни благослови и ще яви себе си на нас. Както ни се е разкрил в личността Исус Христос, Бог ни обича, брати и сестри, и нека да не забравяме това, което Словото Божие учи. Бъдете изобилно благословени в името на Исус.